Здравейте всички, днес играем Когмо с Милен. Отдавна не сме се виждали, нали така? Всъщност май се чуваше, но не съм сигурен. Тихичко там, в бакграунда. Чакай са треми потьонки. Шлопа. Така, ще бъда АП на мид, ако не сте се досетили до сега. Защото аз съм толкова про адю кери. Ако сте гледали клипа на Зашката, там също бях АП Коги и ги шрекнах, въпреки че стенках цела играчи ми късват кило. Да, защото съм с utility мастери. На Коги му трябва мобилити. Знаеш кой скин ме кеви страшно много? Тоя батъл нещо си. Не, той е тъп. Значи батъл, знаеш кой е? Улта ми храчи ракетки. Homing missiles. Върферино. Брат, 30 FPS ми е лигата, това въобще не ми арес. Рип този ворд. What? Продай го. Леле, как ми лаги, това не знам как ще го играя. По принцип ми върви с 6 FPS, не знам защо с 30. Аз па с 6, с 60. Само да дигнем лево 2 и този зет ще го скъсам. Дигнах лево 2. Бъди готов да бъдеш скъсан. Епа да. Не, W-то бие от Max Health Damage. И ми увеличава рейнджа, което е най-основното. Този додж. Бе, още ми върви с 30 FPS. А не ми харесва, дано се оправи. Деба изпуснах големия. Пах ти шит. Леле, колко миньони изпуснах, аз имам 10, той има 10. Ама гледай колко много ще вземе само. Айде взема големия. Аз го скъсах. Обаче мислям яко много миньони, брат, заеби. Това не е легит. Не си. Фък. Додж. What? Как? Добре, това ме садна. Не очаквах изведнъж да ми набия толкова демидж. Защо не си пусна кюто? Вау! Няма преди ето. Ти си му влезнал в скил. Добре, не бях видял, съжалявам. Деба, ама още не мога да повярвам, че Тани да успява ми набия достатъчно демидж. Айде ти измре. Да. Добре де. Вау, взе кил. Пак си така. Ох, не ми казвай, че ще вземе още един кил.
И всъщност това ме устрои. От тази нида отново. Добре, 4 на мид. Това е много легит нещо. За да е 1-0-2 с 3 лонгсворда. Аз изпускам 1000 фарм. Вау, това кажи ми как не улучи този миньон. Най-странното е, че за да има толкова фарм колкото мене. Ето и това го изпуснах. На миналата игра фармех много по-хубаво. Добре, не беше много по-хубаво, но беше по-хубаво. Как ги изпускам? Това няма логика. Моля! Добре, ако не бях вземал този голем миньон. Този голем миньон ми сайдстеп на ето. Той има ред бъф, смешник. Леле, аз с ред бъф това ще го скъсам, бе. Ма и с блю ще го скъсам. С дабл бъф ще го дабл скъсам. Ей, има му. Жалавам. Та. Добре, че знам текст. Той е Full HP пути. Не! Ама процента от хелта, който бутам се схелва от АП с W-то. Вау, изпуснах големи. И пак имаме равен фарм. За тебе ли е? Добре, чакай малко, трябва ми 600, трябва ми още 100 голд, ще остана още 100 голд. Гриди, ама са класни. Знам, ама ми трябва тия голд. Ще фармим с улт. Не. Е това, шло. Вау. Добре, имам парите. Да, ще го договорим с пасиво. Патеретата му се скелва от апа, ти ко си мисли? Аз трябваше да си купим първо тир, много съм тъп. Разсеях се. Я иде. Бегител е с мид. Това 45, аз 37. Ма нали се разбрах, можеш да ганкваш мидо, какво стана? Не те видим. Ох, той има Руби, Кристал и Кътлас, човека. Вау, върна се на улта, иначе го убивах. Много ясно, че ще му убие, като има Кътлас. Нема, виж сега, ако Ясул, когато беше с ДФГ, значи, взимаш си ДФГ, Рабадон, Казония, Войстав, използваш две ета и третото е с ДФГ ланшотва. Това беше тактикс, ти ко си мислиш? Айде да ганкни пъти най-сетне.
Аз го убил. Мерси, Миленка, ето това е да си про. О, чакай малко. Стих се една шегичка. Това е да си про. Вау. О. Чакайте, трябваше да се използва стената. Аз ще си бия скътълка. Спокойно. Деб. Не убих скътълка. Буто е тука за мене. Фък Z. Не. Мерси. Това блю го оценявам. Фък. Не, защо? Защо? Това просто не е християнско, библейско, мюсюлманско, никакво не е човешко даже. Ама той даже Ясулото ме убил. Аз съм 50 фарм. Това толкова много ме съдна. Ще се опитва да прави демидж съсед. Добре. Ма защо той Ясул трябваше да мине оттам, бе, бате? Това не е... Пах ти педала, ще го репорт. Аз ще го късна. Не имам морд, но имам нещо по-добре. Това ще го скъсам. Това го скъсвам. И ми уби ме. Той човека се приближи към мене. Аз това не го очаквах. Дискок Zero. Еми се беги. Аз съм силен лейтгейм. Игра за лейтгейм. Така като взимам килове, се фидвам за лейтгейм. Не ми пука, че те се фидват, защото лейтгейм съм 3 пъти по-силен от тях. С сул, дето от базата ги цепим от техната база, дето е през 0,5 секунди. Той е добър човек. Получава ми хонора. Не като той Gangplank ли, кой го каза? Дай да видим. Да, Gangplank го. Он бах ти нубо. Гледа тази шек, каква е Zero. Това е Zero, не аз съм Zero. $57 фарм, брат, това е. Айде аз ганквам на бон. Ще го кажа на бон. Байде да оправим и се ФПС-то вече е 60. Почнах да играя по-добре. Айде. Миленка, айде. Ами аз... Спокойно! Деба! Аз щех да го убия с аутоатака, бе. Виж сега аз бутам на терен. Шлоп! Демидж! Имаме и дракон сега. Да му намалим арморо и маджик. Иде пак.
Виж това скътъл крабче, го реквам. Убий го, бах ти сам прото. Човек с 40 секунди може ли блюдо? Добре, имам си уординг нещо си. Аз идвам на бот. Аз фарма ми е ужасен, ама аз фармим килове и асисти, брат. Хайде, давайте боту. Тъпия дрейва ме бутна, заради което не можех да направя. Пък мислях си всичко. Yes. Дайте, бийте го, бе! Тия тъпи ли са? Holy fuck, тази аз я репортвам. Можех да го убия. Ма аз я репортвам тази, не може. Вместо главата атакне и да го убия, тя реши тя да го убие. Кажи ми как това е легит. Тия бутушки, защото ми трябва момент за видите. Holy fuck, тука, чакай сега, това ми е пинга. Тука, като си ми знах всички магии, просто беше толкова трол. Ама нищо, аз си играя за лейт гейм, както вече казах. Как? W-то бе, ето, знаеш ли колко много повече демидж буташ? Това е нечовешко. Да, ма ето ти дава страшно много повече демидж. Аз идвам по принцип. О мага, ако имах 11, сега го убивах. Ама нямах 11, просто си уеснах флаш. Бъде, видя ли какъв демидж му набих? Имам 11-то. И ти не ми даде блюто, нали? А не, това е било техното. Дай да го проверим. Дрейвън има по... Той си го е взел. Как да няма джънгъл, бе? Кой има джънгъл? О. Хайде отиваме на бот. Вау! Нищо от 2 асиста. Всъщност един асист. Дрейвън не съм го учил. Знам, затова искам твоето блю. Да, без мана, веднага. Браво. Браво, Миленка. Да бест. Знаех си, че не трябва да му влизам, но хайде, за теб щях да се пожертвам. Са не ми взимай блюто. Милене, ако ми вземеш блюто, като те срещна, ще изеба за 5 ебани. Добре, нямам против да си го правим, съм гей. Не ми стига голд. Ма той Азет по едно време почна да бега, аз викам, лута ли ти? Не бе, казих бе! Леле тоя педал, само ми го вземе. Вау! Вау! Гей, къснах му жабата. Go die in hell. Също това е тъпо да го казвам, защото ако отиде в хел вече ще е мъртъв. Не се бях замислил. Yes, убих го!
им Рабадонг. Та игра че я качим, нищо че съм толкова за лейт гейм ще ги шрекна. О мага, Нида is back, the comebacks. Гледай са, че си изкрачим веднъж и унари. Убих го! Въпреки че не убих Нида. О мага, имам блу! Как се кефа, че имам блу, брат? Това е най-епичното нещо, което ми се случило от тази игра. Някаква причина танква вперед. Това Дрейван ма плаши. Деба, той не продължи да такова, иначе чех да го изкайтим султ. Ще го скъс. 7-6-3, те това е да си този. Rabadon? Така. Almost have Rabadonsi. Хора, напоследък доста ли клипчета ще качвам, защото Team Fortress като тръгна да рекордвам и върви с 20 FPS. Като си вземем по-хубав комп, тогава пак Team Fortress. Ни се сърдете. Еми да, аз съм феймас, толкова много хора, че уни се сърдат. Байдове, аз не говоря така дебилно, спокойно. Просто като съм по скайп обичам да говоря и така, защото много мощно. Еми сте бе, гей. Много е мощно. Да. Вау, щех да го убием бе. What? Защо не го видях? Holy fuck, аз си викам, защо нема го там и следващия момент пръчва отпред мене. Фога флора много легит. Той момчето на 1 мм пред мене, ама фога флори не го виждам. Тъпата му пасивка е едно от най-опнатите неща в играта. Тъпата му пасивка е едно от най-опнатите неща в играта. Fuck you, нупаше! Та игра я качвам нищо, че се представям толкова зле, след гейм ще ги рекна. Колко ли пъти съм казал, че лейт гейм ще ги рекнам, аз го казвам, защото е истина. АПК ги лейт гейм е бист. Тук няма да направиш квадра, защото аз ще ти късна пентата. Мерси. Нали ще ми къснеш пентата, аз заради това ти го късна. Да сме квит. Айде. Ай ти преди не ми остави Дрейван, така че вече сме дабъл квит. Деба. Да не съм заслушал големи луи. Бах ти мощни луи. Ей, исках да убием тази. Ти би пускатал краба. Аз чакам да ми се ресетне улто. Ресетна ми се улто. Ти би пускатал краба, бе. Yes, аз го взех. Деба! Сериозни? Holy fuck, този Дрейван малко ме рекна. Тая ще ме спаси обаче.
Не, Вейн! Добро момиче, добро момиче. Не! Миленка, ела тука. Убий я! Деба. О, да, казих си! Асист. И няма дабъл асист. Така, хайде. Почти, брат. Почти е лейт гейм. За да стане лейт гейм трябва да стана 16-то и да си купа един Void Staff и апгрейд на тир. Бе, как Дрейвън ще ме ланшот, нека съм 16-то, аз даже нема се доближим до него. Аз тогава че имам колко там? Това е 400, 600. Ще имам 2100 мана, нека да е 2000-2100 мана. А ще ху бустет! Леле, той я го раздава забавен. Ще коя дивизия? Не мога да видя. Кофти. Пък, втори дракон. Това бе... А, не, първи бе. Ау! What? Не! Не! Yes! Юмумо! Тъпо Юмумо. Това бахти танкеро заеби. Глей, има Руби Кристал. Това фул танк заеби. Когато билдаш зет на танк. Взеха си с нищо. Па билдва зет на танк, има Руби Кристал и Нинджа танк. Това ако не е танк, има хелти армор. Това го правим на Рамос. Осем, 9-8. Айде, този казих с Get Outplayed. И пак го уби. Това казих бах ти против, Дрейвън бах ти уби. Това Гангпанк само знае да късва, момчето. Аз Гангпанк къса, аз бутушки нямам, аз казвам машинно. Нуб. Тука само на нуб си говорят. Fast die in hell. Много тъпо и аз се изразих тогава. Хора, аз съм момент спокойно. Филинг мазно. О, мага! Вау! Немах мана за улт и не видях, че съм влезнал под кула и че Ясуо е там. Ето затова ми трябва блю. Тука щех да убия Нида, ако има. Епа да. Ти не взе асист, ти си нуб. Много... Ето ай аз ги копирам. Ти си нуб, пант нуб, те. Пат нуб. Пам. Моя грешка. Гледате са. Ноп. Нуп. Ноб. Нап. Наб. Не, айде, моля те да аз се шегувах, за да покажа на хората колко синоними знам. Айде да Милене, нали знаеш какъв си ми добър приятел и колко е страх от тебе, защото ти си бодибилдър. Дай ми блюто, ще та набия. Почти съм лейт гейм, брат, почти съм лейт гейм. Добре, отивам за дрейванизъм. Леса. Той е лейт гейм, човека, аз не съм обаче.
Трябва да изчакам улта ми да се върне. Долу. What? Това малкото блок на Кюто и не замах големи. Май сигурно, не знам. Те и двамата са супер юзлес и тъп. Ти ела ми дай блю. Ама блуто е чак си 40 секунди, как ще го направя сам? Трябва ми с който помощ. Фак. Да си купа блуто. Филинг купим блу. Омага критнах на Вук. На Чичо Вучо. Аше ултин камин. Не бе, Аше не ми го късне бе. А така браво. О, аз съм лейт гейм. Не бе, ще гъм се треми още един бой став. И блубав. И стак на тир. Тир е почти готов. Стигам за блуто. Бързам колкото мога с двете ми малки краченца. Аз съм като Тирекс, две краченца такива дебеляцки и две малки ръчинки. Нали, големи ръки, малки ръчинки. Не, нема да го взима. Нема така. Готово, взех си блуто. Хайде, вече съм машина за убиване. Наречена Коги. Ако някога направя машина за убиване, ще я кръста Коги. Не можах да го настигна, сори ми. Но тук няма да минавам, тук дрейван много опасно. Епа, то има хелт от рубито и армор от нинджа табитата. Хелт и армор се билдва на танковете. Взете най-нубски асасин, ама ти сериозно ли? Взете труден да момче. За едно в едно е елементарен, но за тимфайт е нечовешки труден. Добре, чаква елементарен и за едно в едно е труден. Омага най-сетне имам тир. Човек, взете труден герой, ти не го разбираш, защото си по-слаб. Аз ще си ги взимам. Деба, не го взех аз. Имаме втори дракон, брат. Филинг, втори дракон. Дай, убий вейната. Давай. What? Как не убих аз? О, да. Нали? Не! Аз ще го убия. Не. Не мога да повярвам, че той си учи трите кюта, бах ти путют. Аз не си пуснах тира, защото леко се разсеях. Деба, тия путювчи, що ми увеличиха вой става, бе. Можех да си го купам, а не. Пак се купвам, съм трябваше да си подам Доран. Добре, вече съм лейт гейм, сега никой не може да ме убие. О, този флаш, да бъдеш про. Тактически? Аз имам 1.14 атак спид, ти колко имаш? 0.92, бах си слабак. Бах си бавнил атак спидец. Та игра малки умите и зашев сигурно, че ги изкеф. Много е трол, много сакс, много... Добре, не много сакс, много е трол и е много епично.
Ама още нема бутушки сигурно. Да, аз той ще го репорта за без бутушки. Репорт нема бутушки. Фак човек, трябва ми блю. Без блю имам само 9,8 мана рикен. Аз ги скъсах тук. Видели? Казах ти, че ще ги скъсам. Аз ще го танквам. Yes, бахти сме протата и тримата. Добре, без Ашер, само аз и ти. Старото ни мото с Милен беше аз и ти сме Господ. Така, сега да си купа като последен айтъм. Нещо за Movement Speed. Удан Секо. Как не се сетих. Че изчакам даже малко гол. Хора, вижте колко забавен геймплей ви показвам. Стоя на фонтана без да правя нищо. А не, гледай са. Знам, чакайте. Не. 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 О, да. Е, това ми е любимото нещо. Шлопа. Добре. Даваш ми блюто, а само ако си го взема сам. Интересна логика. 432 милиона спи. Деба. Деба, той я блюто, holy fuck блюто. Това блю ме садна. Yes, най-сетне. Не, защо? И таман ми зареди Seraph's Embrace. Секундата, в която ми зареди Seraph's Embrace. Добре, това след аз го репортвам, писна ми. Мри бе, гей, пералски, мършав, издепан, грозен. Мъртав! О! Дейм, това заплаха ли трябваше да бъде? И такова гледаш бута ти храна в устата, докато те повърнеш. Точно така, аз съм без когиелне. Само че той язет ме садва от живота, като ми взима блютата секундата дедзите му. Това ми се случва за трети път сигурно. Тая игра говоря. Не само си загубих блю пъфа, си загубих и барон пъфа, сакат се замисля. И също ме садна факта, че секундата, в която експлодира зето лута ми зареди Seraph's Embrace. You should be 500 милиона хиляди нещо си там, каквото иде това. 5 и много нули и 0. И зет ми лъкна. Този, ако не ми лъкне, не знам. Вселената сигурно ще спе да се разширява. Да. Той е най-слабият от тема, гледай го, нема бутушки. Ма Ганкванг, аз рапрот за без бутушки, нема така. Зет рапрот, че ми късва блюта и че ми лъква. А Ясу рапрот, че е гейски, че. Не па да.
Моите оправдания винаги са най-добри. Затова съм философ и адвокат едновременно. Увия! Слаб си. Не ти взе асист, какво искаш да ти даде? Ти взе асист, какво искаш да ти даде? Не. Хубаво, че искаш някой да ти даде не. Това много полезно нещо, не. Карате да казваш не, ама да. И после другия да, ама не. Айде, убих го! Малко ми лагна, много убих. Омага, има тук от този чемпионшип или какъвто и да е лорд, дето много ме кефи. What? Той Дрейвън ги трипъл кил. Ги убивай, Миленка. Тия стънни само. Стънни я, бе. Добре. Тя ми даде 90 гол. Той ми даде 500. Да ги ендвам ли, бе? Айде, ще бъда добър. Гледай откъде ги цепим. Бам, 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 бам. Фък. Дейям. Това ще да... Ама аз защо не си пуснах Серан с Embrace? Те забравям, това много ска файтна. Нищо, поне съм в уби от сега. Добре, сега идвам. Дейвид, хайде да ги бием, че трябва да папам. Не пишоция карначи, не канарчия карначи. Да, много ти е къс, не ти стига до там, прав си. Много е гейско това. Нищо. Ще чуеш после, като видиш клипче. Около 43-та минута ще бъде. Имам 800 АП, бах ти съм прот. 0 плюс 8. Дето ми е 106 плюс 6. Попа ми дава бонус 6 АД. Дракона. Гледа, то сигурно още не... Да, 2 инфинитата. 2 инфинитита. Човека без бутушки, но с 2 инфинитита. Да. Миленка, защо... Фък, не може да ги бакдорне заради инхибитатора. Чувствам се 2 в 5, не знам защо. Барон? Не правят барон. What? Не, тя се тракулна, лъкърка. Байдо, на мен аз тръкнах серия в Embrace, когато Дрейвън се флашна, обаче то не ме се пусна. Не са ни били. Байдо, Дрейвън много мазно ти бутна стъна. Няма да им стигне времето. Казах си Гангпанк, сега респонват. Па да. Гледай го как е напел. Ръцап. Чакай малко, слушай сега, значи. Имаме час по музика и господина ни прави преговор, разказва ни преговор. И както си говори преговори, всички гледаме тъпо, защото ни е тъпо, той по едно време казва. Буквално, говори си най-спокойно за преговори, знаеш. Ръца, пръца, жик така и се бъде се малко. Ръца, пръца, жик така и събудете се малко, ей.
Само че без way. И пак продължи да си казва преговора човека. Този същия час беше голяма била птица, значи. Орел. О, съветите! Този Ясуо се раздава полезно. Нека не ми казвай, че ти ще умреш. Добре, не умря. Добре, аз убих за Доно. Добре, ако го догониш... Тя ми скочи в улта. Браво. Кацахме ги. Трима са мъртви. Аз какво казах на хората? Че ще ги скъсам лейт гейм. Get скъсани, бич. Иде. Чакай този път си пускам Сераз, Embrace. И взях Nexus плюс 50 голд. Еми това беше всичко от мен, хора. Лайквайте, ако сте харесали, разбира се. Хайде, чао!